Ето тавичката ми е готова. Масло и брашно. Много внимателно изсипвам смеса. Вижте как има балончета, много и малки балончета. Така трябва да бъде, а не да има малко балончета и големи. По средата. Блатът за тортата е пандишпанов. Ако имате ваша рецепта, ползвайте я. В противен случай в първия коментар в описанието на видеото ви оставя мое подробно видео, както и всички точни съставки за тортата. Фурната ми е предварително загрята на 180 градуса. Ако се наложи, след малко ще я покрия отгоре. Със сигурност ще се наложи. Моята фурна така пеше. Сега изваждаме тортата, блатчето. Поставям го овито в едно парче памучно. И е хубаво да го направим предния ден и на следващия ден да правим тортата, но аз не разполагам с такова време. Не се организирах предварително, както обикновено. И това е моя блат. Ще го оставя за поне 3-4 часа. Е така. Да се изтива, да си почива. И сега излизаме, отиваме да купим яйца, прясно мляко и сметана. И днес един вятър, тук нещо е студено, ветровито. Излизам за момент и веднага пак вкъщи. Вече продавате и неща за Великден. Я да си купя и захар. Защото и захарта ми е малко. Да видим каква захар продават. Захарна е различна. Ще си взема ето от тази. 1,29. Аз съм доволна от тази захар. Прясно мляко си купувам само от това, което се произвежда в Рим. Най-съм доволна от него. От години си го купувам. И ако е различно прясното мляко, аз дори го разпознавам, че е различно. Сметана ми трябва. Взимам една от 250. Сметана. 2,69 струва. Прясното мляко от половин литър, 1,09 евро. Яйцата са разни и разнообразни. Много яйца, много цени, много голям избор. Аз си купувам, когато ми трябват само 4, си взимам ето от тези, защото знам, че са жълтички. Когато правя домашна паста или нещо с тесто, купувам от тези. Вижте, пише паста джалла. Паста джалла означава, че са жълти вътре. Сега ще си взема само 4, не ми трябва чак толкова много яйца. Хайде, защото това видео за торта, пък аз си пазарувам. Да не кажете, уж рецепта за торта ни даваш, пък и си и пазаруваш. Но знам, че ви е интересно, когато съм в супермаркет и пазарувам. Плащам и тичаме вкъщи да правим крема. Не, някоя ягодка ще ми трябва, за да украся тортата. 2,29 тези ягоди не са сезонни, но ми трябва само за да украся тортата. Те няма да имат никакъв вкус. И ми няма нищо. Взимам едно такова, една тарелка. И една папая ще си купя. Го обичам, когато има. Сега ще приготвим крема. Ползвам цели яйца, брашно, захар, които развърквам заедно да получа една кашичка. В тази кашичка изсипвам прясното мляко. Тази малка тенджерка я слагам в една по-голяма, пълна с вода и бъркам постоянно до сгъстяване. По този начин няма да се получи коричка в тенджерката. Ето го кремчето, готово е. Ме среч фолиото директно върху кремчето, така няма да се получи коричка. Ето го. Блата е готов. Кремът е готов. Охлаждат се. Липсва ми да си приготвя разбитата сметана. Сметаната я държа в хладилника. Трябва да бъде много добре студена. По същия начин държа съдчето в фризера и бъркалките от миксера в фризера, за да бъде всичко много студено, за да ми се разбие добре сметаната. Сметаната в Рим е много добра. Тази е на същата марка от тази, която си купувам и прясното мляко. И само такава сметана си ползвам и съм много доволна. Когато сме я разбили леко, ще добавим и малко пудра захар. Разбиваме я хубаво, гъстичка да бъде. Взимаме нашия сладкарски крем, той вече си е охладил добре. Малко от него съм взела, защото половината съм взела, защото ми трябва за една друга рецепта. Разбъркваме малко нашия сладкарски крем, така. Въпреки, че няма бучки в него.
И сега ще добавим капки шоколад и сметаната. Сега ще направим крема дипломатика на италиански, на български крем дипломат. По-малко сметана, с движение отгоре надолу, ще съединим двата крема. Отдолу нагоре разбъркваме хубаво. Добавяме и последната сметана. О, това е нещо... Кремът ми е хубаво съединен, двата крема. Ето го моя крем дипломат. Това ви казваме нещо... Няма какво да ви говоря, просто пробвайте. Наистина. Оставям го в хладилника за половин час. През това време ще си приготвя сиропирането за тортата. За сиропирането ще използвам 200 мл вода, 50 грама захар и 30 мл маскарпоне. Това е един много лек ликьор, подходящ за сладкиши. Може да ползвате някакъв друг слаб ликьор. Опс, даже и прекалих с това маскарпоне. Няма нищо. Я да пробвам. Добре, добре. За да не каже после дъщеря ми, мама сложила си алкохол. Сега това така ще го сложим на котлона, само да разтворим захарта и като истина сиропираме нашата торта. И хайде най-накрая, най-веселата част. Сега този блат, не знам дали от тук да го ползвам, дали от тук, чудя се. Абе, горната част да стане долна, нали? За да не я режа тази част, иначе може така с един нож това да го изрежете, да го махнете, но няма да го махам, ще я обърна, е така. Слагам си я в шинийката, в която ще си остане. Абе, имам тук и една по-удобна, хайде ето в тази да я правим, ето в тази златната, е така. Опс, така, тази я махам. Сега, защо ви казвам, че моята торта е специална? Моята торта. Тортата на Наполеон е специална. Защото кремът е много пухкав. Това е крема пастичера, сладкарски крем, плюс сметана и става много пухкав. И когато вие отрежете блатчетата на 2, на 3 блатчета я направите, този пухкав крем, като го натиснете с блата и става... Той тежи върху крема, нали? Затова аз не я правя по този начин, както я виждам в интернет, дори от професионални пастичери я правят така, режат блатовете. Аз я правя както се прави в пастичерия Наполеони. Издълбава се и това, което сме издълбали, отгоре го наромваме и става една хубава, пухкава торта мимоза. В нея най-вкусното нещо е кремът, защото другото е един обикновен пандишпанов блат. Сега ще си отбележа къде трябва да я режа. Даже и то се личи по самата форма на моята тавичка. След което е така ще я издълбая. Като я остава отдолу да е примерно 1 см долната част. И тези трохички, които ще нароня, ще покрия крема на тортата. Като облаче е това. Този пандишпанов блат. Точно облаче. Няма и набухвател в него, така че лекичко, да. Ето как хубаво съм я издълбала и пак ще сменя чинийката. Тази ми харесва повече. По-красиво ще бъде за видеото. Ето как съм издълбала блатчето. По възможност е тук отвътре с много така деликатни движения. По лекичка съм я издълбала цялата. Ето ги трохичките, които ще покрият повърхността. Ще я сиропирам и от страните, колкото мога. Ще я сиропирам и отвътре. Затова една торта трябва да се реже на следващия ден, за да поеме хубаво от сиропа, от крема и от всичко. Взимам моя пухкав прекрасен крем и обилно крем вътре. Пълним хубаво с крем. О, това ви казвам е нещо разкошно, вълшебна торта. Пробвайте я, видяхте колко е лесна, няма никаква философия, но резултатът е наистина вау. Ще си оправя формата, вие може да я направите кръгла, не е нужно да я правите във форма на сърце. Аз просто такава тавичка взех. С
Сега искам малко кремче да ми остане тук за, така, за да мога да и залепя трохички. Хубаво да я нацапам, да се задържат трохичките. Ето я, отсякъде е покрита с кремче, вижте. Окей. И сега първо ще и налепя трохичките отстрани и след това отгоре. Така. Първо отстрани. Трябва да ми стигнат тези трохички. И тези трохички имитират цветето мимоза, което на 8 март се продава абсолютно навсякъде. На всеки тротуар. И отгоре покриваме с другите трохички. Ето. Вътрешната част покрива горната част. Да, запази се формата на сърце. Ето я. И сега отгоре да сложим една окраска с ягодки. Наполеон прави окраска с ягодки. Сега, ако искате да се насладите наистина на тази разкошна торта или на всяка една друга торта, която приготвяте, ще я режете на следващия ден. Когато сте я приготвили, тя трябва да пренощува, да приспива в хладилника, да се оженят хубаво вкусовете. И на следващия ден ще я режете. Аз ще направя разреза сега, защото ми трябва да я нося някъде. Затова прощавайте. Защо ви казвам, че тази торта мимоза е най-разкошната? Защото с този пухкав крем не може да правите пластове. Утре ще бъде така, както искам аз. Ето я. Значи, блатчето е отдолу, отстрани, отгоре са трохичките и този пухкав крем е вътре в тортата. Сега тя не си е починала добре, но вие сами това го разбирате, няма нужда да ви го обяснявам. Утре ще бъде една прекрасна торта. Благодаря ви, че гледахте. Сега е ваш ред. Ако имате въпроси, аз съм насреща. Ще се видим скоро. Чао!